Здравейте! Във второто издание на Светът на конете ще ви покажем каква е спецификата при подреждането на паркур за гран-при състезание. Крос-дизайнерът Теодор Шейтанов е нашия гид между препятствията. Преди всяко състезание, конете и ездачите преминават през плаца за загрявка. Защо това е задължителна част от един турнир, разказва специалистът в конния спорт Стоица Аргилашки от конна база Ниеса. Какво трябва да е облеклото на състезателя в дисциплината прескачане на препятствия ще ни демонстрира Андриана Добрева, състезател и треньор в клуб Генерал Крумлекарски в Божурище. Разглеждаме паркура Гран-при за Купа Житница. По принцип Гран-при е най-тежкият паркур с най-голямата сложност, както като размери на препятствията, така и като височина. Освен това и техническата сложност е най-висока. Първо препятствие е едно приветливо препятствие, което има за цел да въведе конете в паркура, да направят един добър скок и да влязат с удоволствие, защото конете имат нужда от адаптация, за да влязат. Всеки един паркур има собствена идея. В случая това, което предлагам като корс-дизайнер на конете, един дълъг път между първо и второ препятствие с цел конете да намерят необходимия им ритъм, защото това е много важно после, за да могат да скачат тези големи препятствия. Второ препятствие е станционат или вертикално препятствие, което всъщност представлява само в един вертикален план са разположени елементите му. Трето препятствие е оксер с височина 135 см и широчина 140 см, което вече представлява едно доста сериозно препятствие за това ниво на изпитания. Целта е тук конят да направи един голям галопен мах, голям галопен скок, за да може той да влезе в ритъм и да продължи да галопира. И ако до тук имахме едно така доста плавно въвеждане на конете в паркура, вече следва първата трудна част от паркура. Това е така наречената тройна комбинация. Комбинациите представляват препятствия от два или от три елемента, които се преодоляват на един или два галопни маха. Това са галопни скокове, т.е. коня приземява, прави един мах и отскача или прави два галопни маха и отскача. Виждаме едно специфично препятствие, което е с три елемента. Това се нарича троен бариер. Характерното при него е, че параболата на скока на коня е доста различна. Вторият елемент е станционат с височина 135 см и следва оксер на два галопни маха с височина 135 см на 120 см, широчина на дистанция 11 метра. И отиваме на следващия тест, който представлява така наречената връзка. Връзките това са разположени последователно единични препятствия на 3 или повече галопни маха. Виждаме едно препятствие с височина 135 см и след това на 3 галопни маха следва друго препятствие, също с височина 135 см. Следва допълнителна връзка, тройна връзка към препятствие номер 8, което е оксер на 6 дълги галопни маха. Всъщност тук по посока на изхода конете вече вървят с голямо желание. Галопа на конете е несиметричен алюр, т.е. алюра е движението. Той е или наляво, или надясно, за разлика от ходома и тръса, които са симетрични движения, докато галопа не е симетричен и той е или ляв, или десен. Виждате как коня води с единия му крак върви по-напред. 11-то препятствие представлява един доста сериозен тест за внимателността на конете. Виждате, че това препятствие е изцяло бяло. И не само това, но и оградата отзад също е бяла. И имаме сливане на препятствията с оградата, което визуално представлява изключителна трудност на конете. Освен това препятствие е много тясно като фронт, което допълнително затруднява конете, така че това препятствие е едно от трудните препятствия в паркура по отношение на тестването доколко конете са внимателни. Влизаме в последната част на паркура, където се предполага, че конете вече са уморени. И виждате, че тук, поради спецификата на плаца, имаме една особеност, че комбинацията, която следва препятствие номер 12 е в сянка. Интересното е, че конете имат по-голямо време за реакция
за адаптация от светло на тъмно и от тъмно на светло. Това е свързано с структурата на зеницата на коня, така че тук предлагаме един визуален тест за конете. И това е една двойна комбинация на един галопен мак с пенсионат Оксер. Видяхте, че тройната комбинация е червена, двойната е синя и това всъщност е допълнително се тестват конете, защото синият цвят е един от трудните за конете. Следва последното препятствие, номер 13. Всъщност 13 препятствия, това е класическия брой препятствия за състезание тип Гран-при. Връзка на 5 галопни маха след комбинацията, малко къси, защото в паркура конете започват да вървят напред, състезателите губят контрол и целта е да тестваме контрола на ездачите към това 13-то препятствие. Иначе то визуално не е много трудно, така че не сме им предложили много задачи. И това е паркура Гран-при, първото състезание на открито за сезона. Един техничен паркур, надяваме се, че състезателите ще го скочат с удоволствие. Конете ще останат също доволни, защото това е много важно. И пожелавам успех на състезателите. Това е плаца за загрявка. В всяко състезание е задължително да има осигурен такъв плац. В зависимост от материалната база, с която разполагат организаторите на състезанията, може да бъде един, но може да бъдат и няколко. В случая тази база има възможности да предостави най-добрите условия за провеждане на състезания. Първоначалната загрявка и подготовка на състезателите започва в закрития манеж и в тази същинската част, където са последните приготовления преди старта в паркура, се допускат в случая 8 коня. Задължително условие за това е да има в плаца 2 препятствия, от което едното да бъде широко препятствие, така наречения Оксер, другото да бъде отвесло препятствие, така наречения станционат. Както виждаме, на този плац имаме 3 препятствия, което виждаме в средата, един Хикс. Обикновено състезателите, като започнат скоковата подготовка с цел подготовка за паркура, за състезанието, започват най-напред от по-ниското препятствие. Това препятствие служи за гимнастиране на коня, за укрепване на ставите, за вкарване на коня в режим на подготовка. И вече треньорите избират реда, начина на подготовката, в зависимост от това каква е стратегията, в зависимост от това какви са конете. Сега виждате, нашия един от най-добрите ни състезатели по прескачане на препятствия, Ивайло Бонев, подготвя неговите състезатели за преодоляването на препятствието станционат. Сега ще видите, че той ще започне с по-ниско препятствие и след това постепенно повдига височината до това, доколкото е необходимо за височината на паркура. Друго важно нещо, както виждате на самите стойки има обозначени ограничения. В паркура, ако височината на препятствията в паркура е 120 см, както в случая, допустимата височина, която може да се скача на загрявката е 10 см по-висока от това, което се скача в паркура. Обикновено времетраенето на тази тренировка е порядъка на около 20 на минути, но пак е индивидуално в зависимост от характера на коня, в зависимост от неговата функционална подготовка, от неговата физическа подготовка. Има коне, които по-бързо се изхабяват, ако продължи по-продължително време да се загряват и просто изхабяват се и не са толкова съсредоточени, концентрирани в самия паркур. Други коне пък искат да се работят малко по-продължително време, но това вече е преценка на треньора, на състезателя, индивидуално, но е задължително. Няма случай, в който състезателя да влезне в паркура без да е преминал през една така специализирана подготовка преди старт. Допускането в този плац се наблюдава от стюард. Както виждате в началото на плаца, оттам влизат конете, после оттам излизат. Той след него сигнал конете влизат в
плаца за загрявка. Но той не е само портиер, той в случая наблюдава и как протича самата загрявка. Нали, коректно се отнасят състезателите и треньорите към конете. Ако има някакви средства, които се използват, които са нежелателни и недопустими от правилника, той може да ги санкционира, може да ги елиминира. Това стюарда е един много важен съдия в нашия спорт. Ако има нещо нередно, той е човека, който трябва да го коригира. Състезателите са под заплаха на елиминиране, ако не изпълняват неговите указания. Състезателя отива към състезателния плац. Хубаво е да наблюдава човека, който е преди него, как се движи в паркура. Това така необходимо е да се припомни реда на паркура, да избистри тактиката, защото различните паркури имат различна особеност. Те, ако е примерно бърз паркур, идеята е да се мине по най-бързия и най-краткия път. Там състезателя трябва да погледне точно откъде да мине. Това го прави той още като разглежда паркура, но последно така припомняне е необходимо, за да бъде по-уверен. Казвам се Андриана Добрева и съм професионален състезател по конен спорт, дисциплината прескачане на препятствия. Днес ще ви демонстрирам облеклото, което е задължително да носиш, когато участваш в тези изпитания. Задължително трябва да имаш каска, която е с триточково закопчаване отзад и от двете страни и се закопчава отдолу. Косата трябва да е прибрана, хубаво. След това продължаваме надолу. Трябва задължително да си с бяла риза, блуза за състезания, но задължително трябва да е с попска якичка и с бял маншет. След това е сакото, дрес. Той може да бъде червен, син, черен и различни класически цветове. След което продължаваме надолу, бял бридж. След това е бутуш. Това е класическа обувка за езда, бутуш, шпори. Но също, освен бутуш и шпори, може да се състезаваш и с боти и чапси, което върху ботата се слага ето така чапса и става като бутуш. Закопчава се и ето го бутуш. Шпората е спомагателно средство, което подсилва краката на ездача. Когато се налага да подсетим коня с по-силни шенкели или крака, тогава може да използваме и шпората като спомагателно средство. Също така ръкавици и нагайка. Това е пръчка, спомагателно средство, с което си помагаш, когато яздиш. Националният отбор на България, облеклото, саката са сиви. И това е така, защото имахме юбилей 100 години от Българска федерация конен спорт. Това е сакото, модела и цвета са оригиналните, с които са състезавали първите ни олимпийски медалисти, а именно генерал Владимир Стойчев и генерал Крум Лекарски.